Религиозната свобода застрашена. Предстоящите събития. Християнският свят сега предприема ходове, които неизбежно ще доведат пазещия заповедите народ пред вниманието на обществото. Налице е постоянно заместване на Божията истина с теории и лъжеучения с човешки произход. Задействат се ходове за поробване на съвестта на онези, които желаят да бъдат предани на Бога. Законодателните сили ще бъдат против Божиите люде. Всяка душа ще бъде изпитана. Човеци ще издигат и строго ще налагат закони, които са в пряк противовес с Божия закон. Макар да са ревностни в налагането на собствените си заповеди, те ще се отвръщат от едно ясно, така казва Господ. Издигайки фалшив почивен ден, те ще се стремят да принудят човеците да обезславят закона на Йехова, преписа на неговия характер. Макар и невинни във вършене на нещо погрешно, Божиите служители биват предадени да понасят унижение и насилие от ръцете на онези, които, вдъхновявани от Сатана, са изпълнени с завист и религиозен фанатизъм. Наближава времето, когато онези, които стоят в защита на истината, ще познаят от опит какво означава да бъдат съучастници в Христовите страдания. Големият потисник вижда, че му остава малко време, в което да действа, че скоро ще изгуби хватката си над човеците и властта ще му се отнеме, и той действа с цялата измамност на неправдата в онези, които погиват. Суеверие и заблуда потъпкват истината, безпристрастността и справедливостта. Всяка сила, която е антагонистична спрямо истината, се укрепява. Протестантският свят днес вижда в малката група пазещи съботата Мардохей при портата. Характерът и поведението му, изразяващи почитание към Божия закон, са постоянен укор към онези, които са отхвърлили страха от Господа и потъпкват неговата събота. Нежеланият натрапник трябва чрез някакво средство да бъде отстранен от пътя. Сатана ще подбуди негодование против скромното малцинство, които по съвест отказват да приемат популярните обичаи и традиции. Мъже с високо положение и репутация ще се присъединят към беззаконните и злите, за да се съветват против Божиите люде. Богатство, гении и образование ще се обединят, за да ги покрият с презрение. Преследващи управници, проповедници и църковни членове ще кроят заговори против тях. С глас и перо, чрез самохвалства, заплахи и усмивания, те ще се стремят да повалят тяхната вяра. Чрез лъжливи представяния и гневни призиви те ще подбуждат страстите на людите, не разполагайки с, така казва Господ, което да изтъкнат против защитниците на библейската събота. Те ще прибегнат до потиснически закони, за да попълнят липсата. За да си осигурят популярност и покровителство, законодатели ще отстъпят пред искането за неделен закон. На това бойно поле настъпва последният голям конфликт в борбата между истината и заблудата. Последният конфликт в борбата. Когато нашата нация дотолкова се отрече от принципите на своето управление, че да наложи неделен закон, с този акт протестантите ще се хванат за ръка с папството. Това няма да бъде нищо друго, освен даване на живот на тиранията, която дълго е наблюдавала нетърпеливо за възможност отново да се надигне в активен деспотизъм. С указа, налагащ постановлението на папството в нарушение на Божия закон,
Нашата нация ще се отвърне напълно от правдата. Когато протестантизмът протегне ръката си над пропастта, за да сграбчи ръката на римската сила, когато той се престегне над бездната, за да се хване за ръка с спиритизма, когато под влиянието на този троен съюз нашата страна отхвърли всеки принцип на своята конституция, като протестантско и републиканско управление и направи възможно пропагандирането на папски неистини и заблуди, тогава можем да знаем, че е настъпило времето за чудното действие на Сатана и че краят е близо. Не е далеч времето, когато, подобно на ранните ученици, ще бъдем принудени да търсим убежище в пусти и осамотени места. Както обсадата на Йерусалим от римските армии беше сигналът за бягство за юдейските християни, така и присвояването на власт от страна на нашата нация в указа, налагащ папската събота, ще бъде предупреждение за нас. Тогава ще бъде времето да напуснем големите градове в подготовка за напускане на по-малките, за да отидем в отдалечени домове, в уединени места сред планините. Отговорности и задължения на Божия народ. Като народ ние не сме извършили делото, което Бог ни е поверил. Не сме готови за развръзката, до която ще ни доведе налагането на неделния закон. Наш дълг е, когато виждаме знаменията за приближаващата опасност, да се събудим за действие. Нека никой не седи в спокойно очакване на злото, утешавайки се с вярването, че това дело трябва да продължи, понеже пророчествата са го предсказали и че Господ ще закриля своя народ. Не вършим Божията воля, ако седим мълчаливо и не правим нищо, за да опазим свободата на съвестта. Гореща, ефикасна молитва трябва да се издига към небето, така че това бедствие да бъде отклонено, докато извършим делото, което толкова дълго е било пренебрегвано. Нека се отправя по-усърдна молитва и нека работим в хармония с молитвите си. Наш дълг е да вършим всичко, което е в наша власт, за да отклоним заплашващата опасност. Трябва да се стараем да разоръжим предразсъдъка, като се поставим в подходяща светлина пред людите. Трябва да представим пред тях истинския въпрос, като така осъществим най-ефикасния протест против мерките за ограничаване на свободата на съвестта. Много години сме очаквали неделен закон да бъде наложен в нашата страна и сега, когато действието за налагането му е надвиснало над нас, питаме, ще изпълни ли нашия народ своя дълг по въпроса? Не можем ли да помогнем в издигането на знамето и в привеждането на преден план на онези, които зачитат своите религиозни права и привилегии? Бързо приближава времето, когато човеците ще бъдат направени да почувстват ръката на потисничеството. Тогава да обезславяме ли Бога, като мълчим, докато Неговите свети заповеди са потъпквани, докато протестантският свят чрез своето отношение прави отстъпки пред Рим? Нека се събудим, за да схванем ситуацията и погледнем борбата пред нас в истинското й значение. Нека стражите сега издигнат гласа си и прогласят вестта, която е настояща истина за това време. Нека покажем на хората къде в пророческата история се намираме и нека се стремим да събудим духа на истинския протестантизъм, събуждайки света за усещане за стойността на привилегиите на религиозната свобода, на която толкова дълго се е наслаждавал. Хората на нашата страна се нуждаят да бъдат събудени, за да се съпротивят на настъпленията на този най-опасен враг
на гражданската и религиозната свобода. Решаващият въпрос в великата борба. Живеем в най-тържествения период от историята на този свят. Съдбата на големите множества на земята предстои да бъде решена. Собственото ни бъдещо благополучие, а също и спасението на други души, зависят от хода, който следваме сега. Нуждаем се да бъдем направлявани от духа на истината. Всеки Христов последовател трябва усърдно да пита: Господи, какво желаеш да сторя? Нужно е да се смирим пред Господа с пост и молитва и да размишляваме много върху Неговото Слово и особено върху сцените на съда. Сега трябва да търсим дълбока и жива опитност в Божиите неща. Нямаме и миг за губене. Събития от жизнена важност се случват около нас. Намираме се на омагьосаната почва на Сатана. Не спете, Божии стражи! Неприятелят се спотайва наблизо, готов във всеки миг, ако станете отпуснати и сънливи, да ви нападне и да ви направи своя плячка. Давид се молеше: време е да подейства Господ, защото нарушиха закона ти. Тази молитва не е по-малко подходяща в настоящето. Светът се е отклонил от Бога и неговото беззаконно състояние трябва да прави сърцето да бъде обзето от ужас и да подтиква всички, които са предани на Великия цар, да работят за реформация. Папската сила е замислила да промени Божия закон, замествайки съботата на Йехова с фалшива събота, и сред целия религиозен свят фалшивата събота се почита, докато истинската бива потъпквана под несвети нозе. По отношение на Божия закон ще се води последната голяма битка от борбата между Христос и неговите ангели и Сатана и неговите ангели, и тя ще бъде решителна за целия свят.